Едно време, преди светът да бъде облян в електрическа светлина, двама мъже държаха съдбата на човечеството в ръцете си. Един от тях беше обичан. Другият – неразбран. И единствено война можеше да реши кой от тях ще създаде бъдещето. Добре дошли в истории от физиката. Томас Едисон. Геният, който светът нарече магьосникът от Менло Парк. Изобретателят с повече патенти от всички преди него. Човекът, който искаше да бъде лицето на електрическия век. Неговото оръжие. Едно единствено решение – прав ток, DC. Сигурен. Контролируем. Надежден. И най-важното – подледеносилната гръпавина на Едисоновата амбиция. Негов. Но тогава един непокорен ум пристигна от Европа. И донесе нещо, което можеше да промени всичко. Той беше млад. Беден. Уморен. И убеден, че може да подобри машините на Едисон. Когато Никола Тесла прекрачи прага на компанията му, Едисон не подозираше, че срещу себе си има човек, който вижда електричеството. Не като бизнес, а като език на Вселената. Тесла му предложи по-добри генератори. По-безопасни машини. Помощни системи. Едисон се усмихна. И даде обещание, което никога не изпълни. Едисон казал на Тесла: ако можеш да подобриш моите машини, ще ти дам $50,000. Тесла ги подобрил. Всички. От първата до последната. Когато поискал обещаното заплащане, Едисон се засмял и казал: ти още не разбираш американското чувство за хумор. И точно тогава Тесла си тръгнал. А с него и бъдещето на електричеството. Едисон искал свят, задвижван от прав ток. Тесла виждал свят, задвижван от променлив ток. Праият ток беше безопасен, но слаб. Променливият ток беше мощен, но плашещ. И вместо да спечели с изобретения, Едисон избра да спечели със страх. Едисон започна публични демонстрации, в които използваше променлив ток, за да убива животни пред публика. Вижте! Това е опасно. Може да ви убие. Той финансира дори първия електрически стол, само за да докаже, че Тесла греши. Това беше моментът, в който науката спря да бъде гонитба към истината. И се превърна в битка за власт. Но въпреки всичко, истината не може да бъде спряна. Променливият ток беше по-силен, по-евтин, по-мощен и по-правилен. Когато световният панаир в Чикаго избра системата на Тесла, войната приключи. Светът светна. Не стока на Едисон, а стока на човека, когото той се опита да унищожи. Едисон загуби войната. Но спечели славата. Тесла спечели бъдещето. Но изгуби живота си в тъмнина. И днес истината за двамата е по-сложна, отколкото изглежда. Двама мъже. Едно откритие. Една война. И въпросът, който остава, какво щеше да бъде бъдещето, ако тези двама гении бяха работили заедно, а не един срещу друг? Ако това видео ти е харесало, натисни палец нагоре и се абонирай с камбанката, за да не пропуснеш следващите видеа. Влез и в канала Истории от физиката, там ще намериш тайни, който може би не си знаел.